приятели на Funky Monkey. Това е втори епизод от поредицата Minecraft Modded Survival. Фак. Тъкмо влизам в света и започваме от там, където спряхме. Единственото, което направих докато не снимах, е да си опържа мътана. И сега да ходиме на да експорнем. Чайте само. Не. Чайте само. По-добре. Стига, бе, букук. Фак. Не, няма да умра от един скелет. И искам да се извиня за звука в предишния клип, за аудиото по-точно. Когато го... чайте, аз малко се бъгнах. Когато го преслушах, осъзнах, че никой... В смисъл, че това е нещо гадно. Кости, бе. Ти си бахти пича. Сега ще си направя легло. Видях, че на клипа е отвратително аудиото. В момента съм със слушалки. Тогава бях само с микрофони, там тон-клонки. Много съжалявам. Да се надявам, че сега е оправено. Ще се постарая. Сега... чете само малко. Забравя съм. Сега да продължим с експорването. Тук намерихме един вилидж. Добре, чайте само малко. Пак да зареди чънковете. Тук намерихме някакъв вилидж. Супер крави. Така. Какво е това? Чайте само. Добре. Това място не е много хубаво. Фак, не! Добре, не! Не, няма позволя той да умре. Я умирай. Тъпо копеле. Да. Съжалявам. Не, чайте са. Каква простотия направих, дами и господа, нямате си на представа просто. Хайде, чупи се. Не! Голяма простотия. Добре. Сега да изхвърлим простотиите. Тук не мисля да оставам, мисля да продължим напред. И всъщност искам да потърся офсета, как се казваше, от мода Instahouse, мисля, че. Чете сега да убия крайте. И също така да кажа, че добавих нов мод, Powerful Tool мода, с който мисля, че всеки знае. Ако не, дави тулове, ойл, от кого се прави ойл, там с рецепта. Няма що. Само че... Да, ето ги. Toolbox. Но не това търся, аз по-скоро търся... Не, лагва. Добре, си тая. От мода Instahouse
Мога да си направя къща, но не съм сигурен. Опа, не лагвай. Дърт. Така, я да погледаме малко. Да. Опа. Не ми харесва това място. Това не ми харесва. О, супер. Сан Бернард. Всъщност аз... така де. Я чайте само да видим. О, да. Би го опитомил, но ми трябва кокъл, както виждам, нямам. Така да продължим. Както виждате, ми трябва още малко, за да направя бакпак. И също така искам да се извиня, защото може би тези клипове няма да, поне за сега няма да правим. О, не. Няма да стане. Няма прецакаш. Какво е това? Коротон. Не ми харесва. Тези клипове няма да правим каквото там, в смисъл, смислени неща, защото, както виждате, в момента си търся само къща и обикалям. И в крайна сметка, може би ще се върнем. Опа, не. Глупав контрол. Мамка му да еба. Съжалявам за псувнята. Мога помисля, че това е сосант. Да оберем шугаркейна. О, аз имам хубаво. О, супер, мислех, че нямам бамбо, но хубавото е, че ще мога да засадя. И добре, не знам защо, но всичко ми прилича на сос. Да, е Quicksand, мисля, че да. На плащите пясъци, по-скоро. Опа, добре. Малко бъкче. Тук ми харесва, да, господа. Ще вземем малко палмолога. Ако скоро се чупи, ще е хубаво. Така. Също така видях, че на първият ми клип има 24, може би, или 21 гледания, най-вероятно, по-вероятно 21, за което съм ви много благодарен. И цели 9 абоната от първия клип. Много благодаря. Добре. Лок. Добре, там. За което съм ви много благодарен. Не очаквах още от първия клип да събера... Чайте само малко са. Да събера толкова гледания. Но благодаря. И по това съдя, че... Witch Hut. По това съдя, че клиповете ми ви харесват, което много ме радва. Тоест ще продължавам да снимам клипове. Ти пукваш, ми не даде нищо. Добре, да се наерем като прасета. Това ще го заровя някъде тук. Така. Опа. Още един waypoint. Този път, понеже се сетих, че нямам храна, ще вземе тия букучаци. О, супер моркови. Ще взем сандвич. Друго за са не. Ще грифнем печките.
и за сега не виждам хубаво място за живеене. Също така видях, че имам доста мелън, които бих могъл да ям. Опа. А, не знам защо някакси изведнъж така лагне. Опа. Съжалявам за това. Ще дойда след малко. И така, дами и господа, върнахме се. Този път с нас е и Фрешимъц. Не знам той дали ще се чува, защото и по-вероятно е да не се чува. Не, да, всъщност мисля, че е по-вероятно да не се чува. Така че съжалявам. Кажи здрасти, ако изобщо го чувате. Здрасти. Та сега тук намерихме къща на тъпа вещица и сега ще продължим натам. Да поексплорим малко. За сега всъщност знаете какво аз мисля да започна. Още един лъки блок. Да идем да го вземем и мисля тук някъде да се заселим, защото малко ми писна вече да експлорвам. Опа, не, защо? Сега. Контролите. Добре. Защо обаче са се ресетнали? Това не знам какво е. Добре. Не е много хубаво. Чайте, какво е това? На Villager, добре. На това. Silverfish, зомби, which всъщност ще ми трябват. Само Villager-а. Аз там някъде имам и Lucky Villager. Добре. Мисля тук да се заселим, обаче след малко клипа ще трябва да се приключи. Всъщност този път мисля да го направя 20 минутен. Така. Може би и тук бихме могли да си направим къща. Ще видя, ще изравня. Така да легнем да спим. Да, този клип мисля да е 20 минутен, да видя за колко време горе-долу ще го кача. И също така, не знам дали ще сложа, но имам интро, да, което го, нали, изтеглих го преработих го от интернет, защото някои неща ме кефха. Сега да направим един чест. Аз съм имал. Опа. И да го наблъскам с буклучаци. Ето така. Даже това. Омага. Добре, не го очаквах да не може да се отваря. Ще вземем малко храна. Нямаме кол, което не е добре. Сега да потърсиме всъщност Insta House мода, който би трябвало да е инсталиран. Да, Growcraft.
Да. Insta House мода. Добре, всъщност. Добре, де? Така. Който не мога да го намеря. Май. Или съм сляп, или не мога да го намеря. Добре. Чайте само малко. Така, сега вече, ако не го намеря, съм тоталния слепец. Да, ето го. Да, вълна. Всъщност това е possible. Дори ще се тъпнем. Всъщност, дори още сега ще направим модерн къщата. Само да си сетнем. Всъщност не, дори само едно Х. И сега, къде беше? Телепорт. Помислих си, че имам там. Добре, сега колко ми трябваше обаче? Modern House. Не. Fast. Normal. Large. Просто екрана ми не е много добър и затова го държа на... Dark. Значи две вълна. Едно беше многоцветна. Още какво трябваше? Глас и ботъл. Да, не ботъл, но по-скоро... Добре, това как се отваря сега? Добре, става. Всъщност ние можем да вземем целият този фуд. И да, дами и господа, мисля, че другия епизод ще е къщата. И да. Малка му. Сега не мога да свикна. Другия епизод май ще е къщата, защото сега ще им трябва вода, ще изравня малко зад кадър и така просто ще има да си играя. Това бях аз. Благодаря, че гледахте. Абонирайте се, ако съм ви харесал. Довиждане и до скоро!